Как да занулим сервизния интервал на голф петица? Задържате долу в дясно бутона с двете нули. След това давате на контакт, докато държите копчето. Така, пускате го и задържате десния бутон, който се намира от лявата страна за няколко секунди. Така. Ако искате да направите проверка, връщате контакта, давате на ново контакт и не трябва да ви изписва оставащия километраж до сервиз. Да, това е.